Здравейте, приятели! Радвам се, че сме отново заедно тук на канала на Невъзможното е възможно. Здравейте, творци на вашата вселена! Знам, че всички вие, които следите канала, сте именно такива. Какво ще разгледаме тази вечер с колодата на картите Таро? Гледаме с именно тази колода. Има ситуация, нова ситуация, която е на прага на вашия живот. Искаме да проверим, да питаме картите за съвети, как ще се разгърне тази нова ситуация, какво ви предстои именно в нея, с какви хора ще се срещнете, какви ще бъдат предизвикателствата пред вас, какви ще бъдат потенциалите в това ново начало. Нека да започнем да видим какво ще ни кажат картите. Както всеки път, за да не губим време, те са предварително разбъркани, но сега ще ги разбъркаме още мъничко, за да завихриме енергията и да видим новото начало и новата ситуация, която е на прага на вашия живот. С какво е свързана тя? Мили приятели, това е ситуация, която ви е дадена от вашата съдба. Ако се притеснявате за това ново начало, знайте, че каквото и да сте взели вие като решение, каквото и да сте си мислили, това е ситуация, която е по съдба. Това е ситуация, която ще промени коренно вашия живот. Вие влизате в тази ситуация много уверена. Вие влизате в тази ситуация с ясното съзнание, че тя идва в вашия живот за добро. Това е ситуация, която ще ви помогне да разберете вие през какъв път сте минали, колко много сте израснали и какво сте получили като опит и като позитив от досега преминатия от вас път. Това е една ситуация, която ще влее в вашия живот нова енергия, нова емоция, ново благосъстояние и вие ще влезете наистина много стабилни, много уверени, вие сте подготвени за това ново начало. Така че, мили приятели, не се притеснявайте. Исках да погледнем тази енергия, защото винаги, когато сме пред прага на новото, ние се страхуваме. Ние се притесняваме. Вие не знаем дали ще се справим и как ще се развие тази ситуация. Но картите ни гарантират, че това е единствено и само за наше добро. Ситуацията, през която вие сте поставени пред момента, новата ситуация, която влиза в живота ви, тя наистина ще бъде за ваше добро. Тя ще дойде във вашия живот, за да може изцяло да го преобрази, изцяло да го промени и да промени изцяло всички аспекти от досегашния опит житейски, който сте преминали. Така че не се страхувайте, подготвени сте. Ако това ви е страх, вие имате целия ресурс, вие имате знанията, вие имате опита. Вие съвсем целенасочено сте привлякли тази ситуация, това ново начало и тези промени във вашия живот. Да попитаме картите какво ще ви донесе тази нова ситуация във вашия живот. Мили приятели, тази ситуация, първото нещо, което ще донесе, не знам в каква сфера става на въпрос и какви хора ме гледате тази вечер, но тази ситуация ви носи един крал. Вие излизате в енергията на кралица меч, която е подготвена, която е готова, но ситуацията и новото начало ви среща с вашата духовна половинка, с вашата любовна половинка. Вие сте партньори, вие сте съмишленици, вие сте хора, които си отговарят енергийно. В живота ви посредством това ново начало влиза един мъж, който ще ви даде ресурса, удовлетворението, материалния успех, сигурността във вашия живот. Това е един човек, който ще ви извади от бедността. Това е един човек, който ще ви протегне ръка. Това е един човек, който ще ви накара да си тръгнете от вашето минало,
което е било неудовлетворено. Това е човек, който ще ви помогне да излезете от застоя. Това е човек, който ще ви отвори очите, за да може вие да погледнете живота от различен поглед. Да видите, че всички ваши проблеми, всички ваши опитности, през които вие сте минали и опити, които на вас ви е било трудно, си е заслужавало наистина вие да ги загърбите. Защото този човек ще бъде до вас. Този човек ще ви покаже именно как могат да се променят нещата и то да се променят именно за ваше добро. Така че, мили приятели, така започна тази нова ситуация, за която вие сте подготвени. Но тази ситуация ще ви донесе един мъж, който ще влезе в живота ви, един ресурсен мъж, който ще ви помогне наистина да излезете от периода на застой, от периода на страховете, от периода на самотата. Това е един мъж, който ще ви протегне ръка и ще ви поведе по един нов път. Да се радвам, да видим какво друго ще покаже енергията, какво друго ще разгърне ситуацията, какво друго ще ви донесе това ново ваше начало, естествено частта с любов, какво ще ви донесе. Пак казвам, не знам в каква сфера, може да е в работната сфера, но при всички положения тук ще се преплетат нишките и на любовта, защото към вас идва радостта, към вас идва любовта, към вас идва едно ново начало, което вие все още се страхувате, все още не виждате, знаете, че предстои, знаете, че вие ще влезете в тази нова енергия, но вие все още нямате силата, нямате смелостта да се зарадвате, защото вие се притеснявате и не знаете какво ви очаква, но мили приятели, тук ви очаква радост, тук ви очаква изобилие, тук ви очаква любов, тук ви очакват празненства. Това е пир на душата, така че изобщо не се притеснявайте от емоцията на бедност, от чувството на изолация, на самота, на изоставеност, на това, че все едно сте били винаги сами, че при вас не е имал човек, който да ви протегне ръка, приятели, които да ви помогнат. Не, това ново начало, тази нова среда, защото обкръжението се сменява посредством тази ситуация. Да знаете, че при вас влизат нови хора, при вас влизат нови познанства, нови хора, които ще ви помогнат да разгърнете вашите потенциали, да разгърнете вашата енергия. Вие тук ще горите, вие тук ще се радвате, вие тук ще се чувствате изобилни, те коренно ще променят ситуацията, обстановката и енергията, която е била до сега. Това ще ви донесе новата ситуация. Какво друго ще ви донесе? Ще ви извади от ролята на саботаж. Не се страхувайте. Това съветват картите. Не дейте. Въпреки старите опитности, въпреки неслучването на нещата, повярвайте, ситуацията, която ви предстои, новото начало, което е на прага ви, трябва да свалите вашите ограничения. Трябва да премахнете вашите ограничаващи мисления. Махнете страховете си, защото няма смисъл, мили приятели. Наистина новото начало, което предстои при вас, ще бъде изключително ползотворно, ще бъде изключително обвързано с емоции, обвързано с радост. Не дейте да се блокирате сами. Какво друго ще ви даде това ново начало? Наистина ще бъде един рестарт във вашия живот. Това ще бъде начало, което ще ви даде потенциала да започнете живота си наистина като дете. Наистина от първата крачка. Миналото остава минало. Нещата, които са се счупили, нещата, които не са вървели, вие просто ги оставате зад гърба си. Отдайте се, повярвайте на висшите сили, защото, мили приятели, това е ситуация, това е ново начало, което ви се дава от висшите сили, за да може вие наистина да повярвате отново в себе си, да започнете с една нулева енергия, с една стартова енергия, да отворите сърцето си и да започнете да вървите по нов път. Не се притеснявате и дали знаете, дали умеете нещата, дали имате необходимите компетенции. Изобщо това не трябва да ви бъде на дневен ред, защото
До вас ще има хора, до вас ще има човек, който ще ви води, до вас ще има човек, който ще ви помага, до вас ще има човек, който да ви въведе в тази нова ситуация. Тази ситуация разбива стария ви живот на пух и прах. Подгответе се. Да, новите неща са страшни. Да, ние не знаем как ще се развият събитията. По-лесно е да останем в познатото старо, макар и да е неудовлетворяващо за нас, но ни е страх да преминем. Но тук съдбата няма да ви даде шанс за размисъл. От сега ви го казвам, картите ви го казват, тук нещата ще се случат по един или по друг начин, независимо от вас. Тук нещата ще се обърнат като магия. Тук живота ви ще се преобърне тотално. До сега вие не сте имали такъв живот, до сега вие не сте имали такава реализация, до сега не сте имали такива хора в обкръжението си. Тук ще имате избори, тук ще имате изобилие, тук ще имате нови възможности, тук пътя пред вас ще е отворен, ще имате много пътувания, ще имате много нови варианти и избори, които да влязат в живота ви, така че се подгответе, не се страхувайте. Новото начало, което идва към вас, е изключително ползотворно, изключително добро за вас. Това ви се дава по съдба, мили приятели. Това наистина идва с енергията на новото, на пълнотата, на любовта, на изобилието. Тук може да срещнете любовта на вашия живот, така че се подгответе. Никой никога не знае какво го очаква, но важното е ние да сме отворени, да сме готови. Съвета на картите: действайте. Няма значение, че вашето сърце е разбито. Вие преминавате, погледнете каква трансформация, само да ви покажа, нямам търпение, каква трансформация ще настъпи във вашия живот посредством това ново начало. Разбитото сърце, но удовлетвореността, болката от досегашното изживяване, което сте имали като период, много рязко, много бързо се променя и навлиза тази нова енергия, в която вие ставате изключително стабилни, удовлетворени, емоционално напълнени, финансово напълнени. Вие ще греете, вие ще сбъдвате, вие ще имате всичко, от което имате нужда и което сте мечтали във вашия живот. Много се радвам, че излязоха такива карти, много се радвам, че енергията се разгърна по този начин, така че, мили приятели, не се притеснявайте. Новото нещо, което е на вашия праг, новата ситуация, в която вие влизате, която вие очаквате, но се страхувате, не се страхувайте, защото тя идва за добро, тя идва за любов, тя идва за щастие и удовлетворение. Радвам се, че отново бяхме заедно. Знаете, вие сте творци на вашата вселена. Не се отказвайте, не се страхувайте. Творете вашия живот. Творете го по начина, по който искате да го виждате в вашата действителност. Ще се радвам на обратните ми връзки. Харесвайте канала, коментирайте. Надявам се, че съм ви полезна. Желая ви лек и успешен ден и успешно ново начало. Ще очаквам наистина да ми върнете обратна връзка. Как се е разгърнало това ново начало, как се е разгърнала тази ситуация във вашия живот. До скоро!